2011 година 0 лева и 0 пътеки. И 0 пътеки. Каква е тази реформа, която по административен ред за 2 години уби една работеща и жива болница, помогнала и спасила десетки хиляди пациенти през 44 годишното си съществуване? Питаме, кой лекар би стоял в такава болница, обречена по този административно спуснат и наложен начин на неизбежно закриване? Питаме, колко пациента биха отишли в тази болница, където вследствие многобройните реформи лекарите и специалистите се топяха от месец на месец и от ден на ден? Болницата в Болово беше умишлено нарочена за закриване още през 2010 година, когато министър Константинов заяви по медиите, че в Кюстендилска област трябва да останат две болници – държавната в Кюстендил и по-добрата от частната и общинската болница в Дупница. Още тогава Болово го нямаше в здравната министерска карта. И това указание на министъра, приведено в действие от районната здравноосигурителна каса Кюстендил, се случи в края на февруари 2011 година. Така Болодовската болница беше зачертана още преди да започне тази годишното договаряне с здравната каса. Дори още преди да станат ясни всички изисквания и стандарти, които междувременно непрекъснато и до последния момент бяха повишавани, усложнявани и променяни, с цел да не би някоя общинска болница да успее да преодолее чиновнически абсурд и да оцелее. Притисната по некоректен, неконкурентен и умишлен чиновнически начин от години и най-вече в последните месеци, общинската болница Болово от този път не успя да оцелее и спря да се доспаси. Считаме, че тези умишлени и недостойни за една европейска държава действия са насочени пряко срещу нас, гражданите, защото те поставят в риск здравето и живота ни, а отговорността за това трябва да носи този, който насъди така наречената здравна реформа. Мнозина сега злорадо потриват ръце. Не знаем обаче дали те си дават сметка какво са направили. И дали вие, господин Борисов, си давате тази сметка? Спирането и дейността на общинската болница е едно на ръка. Това обаче неминуемо ще доведе в близките месеци до срив в системата на здравеопазване в общината и региона. Всъщност това вече се случва в доболничната помощ, с общинския медицински център, с общинския хоспис, с джипитата на практиките и дори с спешната помощ. Последствията от тези умишлени чиновнически действия на практика са, че над 10 000 души, живеещи на територията на общината, и около 5 000 души, ежедневно работещи на територията на общината и региона, са оставени и ще бъдат оставени все повече без никакво здравеопазване, с постоянен риск за здравето и живота им от несвоевременно оказана лекарска помощ. И всичко това се случва на фона на реформа, която не успя да реформира, оборудва и обезпечи дори адекватна спешна помощ. Знаете ли, че спешната помощ разполага само и единствено с един екип на територията от 210 квадратни километра, силно индустриализиран район при средно транспортно разстояние до най-близката болница 40 км в едната посока? Това го има днес и това ще остане в бъдеще като здравеопазване. Всъщност този екип след спиране на дейността на болницата вече се превърна в транспортна фирма, само че за еднопосочен транспорт. Каква друга алтернатива предлагате? При непрекъснато и залпово увеличаване на цените на горивата, алтернативата за тези, които имат възможности и достатъчно време за реакция, е мъчително мутане от лекар на лекар и от болница на болница, а за тези, които нямат финансови възможности, Бог да ги пази. Това е страшно и жестоко. Това ли е качественото здравеопазване, което ни предлагате? Вие просто ни обричате, нас хилядите граждани от община Болодол, нас хилядите миньори и енергетици. И всичко това, което подчертахме, се прави в една индустриално развита община, развита благодарение на труда на местното население и българския бизнес, община с множество рискови производства. Това се прави с една болница, която десетилетия предлагаше достъпно здравеопазване на тези, които са изградили и създали. Една болница, която като стотици други, които десетилетия бяха отдушник и клапан на здравната система. Точно Болодовската болница е спасила стотици миньори след множество злополуки и инциденти, защото им е дала най-важното в максимално къс срок медицинска помощ, квалифицирана, своевременна и животоспасяваща лекарска интервенция. Считаме, че без нашата болница и стотиците други като нея, здравната система на държавата ще изпадне в необратим колапс. Помислете върху това, защо тези болници са създадени по необходимост, а не след
някаква преюнкция, наречена здравна реформа. Уважаеми господин Борисов, ние гражданите от община Бобов-дол, миньорите и енергетиците, работещи на територията на община Бобов-дол, категорично протестираме срещу нарушаването на гражданските ни права, прикрито под формата на една административна насочена срещу пациенти с здравна реформа. Протестираме срещу нарушаването на най-важното за един човек право, правото за достъпно и качествено здравеопазване. Всичко това ни дава основание, като свободни граждани на демократична България, да се обърнем към вас като министър-председател и да настояваме за справедливост. Не искаме милостиня или подаяние. Ние, гражданите от община Бобов-дол, миньори и енергетици, работещи на територията на общината, искаме да се предприемат незабавни действия и мерки за възстановяване дейността на общинската болница град Бобов-дол. Второ, незабавно да се променят медицинските изисквания и стандарти за болнични заведения първа степен. Да се преразгледат и променят изкуствено завишените и неизпълними за нашата държава и за стотици болници изисквани стандарти. Трето, да се промени закона за приватизация и след приватизационния контрол, така че общинските болници чрез преструктуриране или други регламентирани мерки да могат да покриват наследените от години задължения, натрупани и заради политиката на държавата към тях. Болницата доктор Стоян Сантев, град Бобов-дол, както и всички болници в района с рискови производства, да са с статут защитени болници. Пето, участие на структурите на местното самоуправление и гражданското общество във всяко реформаторско начинание. Уважаеми господин Борисов, ние гражданите от община Бобов-дол, миньорите и енергетиците, работещи на територията на общината, в изпълнение на нашите справедливи искания, упълномощаваме инициативния комитет за защита на общинската болница и местното управление, да следи за изпълнението им, да ръководи и координира по-нататъчни действия в името на едно по-добро здравеопазване и за запазване на общинската болница доктор Стоян Сандев ЕАД и другите медицински структури на територията на общината. Упълномощаваме инициативния комитет да ви връчи настоящата декларация, придружено със събраната по надлежния ред подписка. Уведомяваме ви, че продължаваме общинската и стопанска инициатива като част от национална гражданска инициатива за добро здравеопазване с всички допустими от закона действия. Председател на инициативния комитет Георги Александров. Предлагам, който е съгласен с така прочетената декларация, да изпратиме до председател на Министерския съвет, моля да гласува. Против няма, въздържали се няма. И тъй като сме митинга е на приключване, искам да ви уведомя, че от страна на кмета на община Бобов-дол, от страна на общинските съветници се прави необходимото и в близки дни вратата на болницата на Бобов-дол ще бъде отворена. Бъдете сигурни, взимате всички необходими мерки, това, което може да го направим. Благодаря ви за участието в митинга.